ट्रिपल ना पानी क्यों है तो बात अरे बाबा अरे बाबा ए पानी सा मामा था तो सा ओके चले गए हां इमल ने что ты взял как время оставить тут легайся на так так Някакъв шаран. Ще ми кажа, че е там. Иха! Знаеш кой видяхме? Том. Шаран е това. Хайде, беби, давай. Едно хубаво шаранче. А, там не. Там не. Е, остави го, бе. Някъде иде. Тук е добре, а там нашки вълни има, брат. Може и сонче да, или не? Нищо не вижда аз. Шаран? Това снима, брат. Вземи го, ако искаш. А, брат, ти си къде, ма, бе, ма? Ти си къде, ма? Ето, идва. И шаранче. Ще им пускам на джуки тя сега. А, ще поведеш ли само? Аз съм с камера, бе. Още идва Мара и почвам да ма тормоза да е. Дайте държа, бе. Аз когато къде ще паркирам, бе? Това е по-голям курс. Дай му карта. Дай го на карта. И асистенти. Джиджиджит. С двама асистенти най-лесно се работи. Брат, ако знаеш как са го яли сомовите това нещо, а сега ще видиш. Не, не мая. Ще, кой не се използвам? Там зелен, може са по-чисти води. Щяно е. Искам само да го снимаш, брат. Само да видиш как е наяда. Не, снима се. Като малък е наяда. Виж. Това дец е бил по дъното май. Ага. Виж. Дигнува е така. Пускай да се отива хайван. Ай, че трябва да правам багажи. Много яко! Отбора е стабилен.